Ей, господин Пиджа избяга! Връщате го! Връщате го! Намери, ето къде е господин Пиджа! Кой е господин Пиджа? Бърле парички, Мартирекс! Виж какво пленка ме изгостан, брат! Виж му ти шарта! Виж му шарта на Флема, брат! Пълен изгостан! Ще ли му имат на ръче? Живи ми, няма да молите! Даш, че ли му метна ралче? Саймай рок! Че ли му метна ралче на физето? Клетка! Саймай! Веселите! Защо си такъв мукмук? Веселите! Пепел ти на устата! Мри в кофа! Яш камъни, вестица! Аз съм вестица, изпратена от господин Физе. Саймай рок, Физе. Сан май кок. Шърт оп. Ето го, господин Физе, е тук. Шърт оп. Дръжте го, господин Физе. Сан май кок. Ето го. Това е ужасно, брат. Тук е Физето, е го. Господин Физе.